Здравейте, добре дошли в моя канал! Искам да ви представя една чудесна постна супа от спанак, която е подходяща и за малки и големи. Да бъдем практични. И големите ще си хапнат, и бебето може да си хапне, след като педиатъра позволи. Обикновено захранването започва след 6-месечната възраст и спанака постепенно трябва да се включва в яденето. Ценен зеленчук, който не е алерген. Няма да говоря толкова за спанака, а за готвенето на това здравословно ястие. Ще сложа моркови. Когато готвим за деца и за бебета, не се слага никаква сол. Затова готвим яденето и накрая вече отделяме за бебето, а за нас си слагаме сол, защото в повечето случаи възрастните са свикнали да ядат всичко солено. Слагам ги в тенджерата. Слагам и съвсем малко прас лук. Буквално 2 колелца. Иначе, когато готвим за семейството, е достатъчно да сложим цял стрък. Ето ги. И спанака ще го сложа по-късно, защото той трябва да се вари кратко. Най-добре е дори да се обработва на пара, за да запази максимално ценните вещества. И сега сипвам изворна вода Михалково. Но защо е важно водата за бебета и кърмачета да е с ниска минерализация? Защото имунната и отделителната система на бебетата са недоразвити, което изисква употребата на чиста вода без много минерални вещества. Има европейски указания, според които деца под 7 години не бива да приемат вода с обща минерализация по-висока от 120 мг за литър. А общата минерализация на изворната вода Михалково е 72 мг на литър. И за да оплътним супата, ще сложа един картоф. Режа го на по-едри парчета, защото после ще го извадя, ще го смачкам и това ще даде плътността на супата. Може да се сложи малка бучица краве масло за тази супа. Водата кипва и предполагам, че след 10 минути вече морково ще омекне, ще проверя и картофа и ако е готов, нарязвам спанака и го слагам. Добре почистен и измит. Хубаво е спанака да се постави в студена вода, да престои няколко минути. Дори може да го подкиселите с малко лимонов сок, за да паднат месечинките, да няма евентуално боболечици. Свежи листа спанак. Режем го на ивички. 250 до 300 грама. Зеленчуците са готови. Сега изваждам картофа, за да го сложа в порцията за възрастните. По време на пост заместваме кравето масло с малко зехтин. Така, слагам спанака и варя още няколко минути. 5 до 10, не повече. На бавен огън. Винаги на бавен огън, за да запазим повече полезни вещества. До тук всичко е ясно и вижте сега какво правя. Супата от спанак е готова обаче за децата. Не че ни не може да си я хапнем, но няма да ни хареса. Сега слагате едно черпаче или две, до толкова, че да може да се пасира. Това ще бъде детската порция. В тази купичка сипваме бебешката порция. С какво продължаваме? С довършването на супата. Аз много обичам, когато в спаначната супа има домати, затова сега ги слагам, понеже не съм сигурен дали още от 6-месечна възраст доматите могат да се консумират от бебетата, затова ги слагам в края. Те са консервирани, готови, така че им трябват само няколко минути да поврят, за да добие вкус супата. Какво правя с картофа? Сипвам от бульона и с вилицата го смачквам. И вече можем да сложим и малко сол. За възрастните. Сега може да се сложи още мазнина, ако решите. Масло, зехтин, олио, каквото прецените. И като подправки, копър, магданоз, девесил. Това са все подходящи миризми за една пролетна вкусна постна супа. Готово! Връщам и след минута супата е готова за сервиране. И имаме полезна и здравословна вкусна супа
За всеки в семейството. Прекрасна е. Това спанака трябва да се нареже на по-ситно, за да не се цапаме, докато ядем. Можете да вече да подправите, както казах, с тевесил, с магданос, с копър. Някои слагат и джорджен. Италианците пък слагат росмарин. Да не говорим за идийците. Там е цялата Менделеева таблица от аромати. Джинджифил, кимион, кориандър. Спанака е факт, че може да се комбинира с всяка подправка. Дори на сладкиши може да се сложи. Но сега направихме една полезна и здравословна постна супа. Довиждане, до нови срещи!